Здравейте, уважаеми съграждани! Аз съм Емил Янков и, както ви уведомих в предното видео, получих сигнал за липсата на пешеходна зона пред блок 248. Оказа се обаче при огледа, че и отстрани на блока, както виждате, пешеходната пътека свършва в калта. В момента не е кално, защото е сухо и не е валяло, но при всеки дъжд там се образува кална локва и хората няма как от пешеходната пътека къде да стъпят на тротуар на сухо място. Също така продължава в доста крива част, която трудно може да се нарече тротуар. Тук майка с количка, инвалидна количка или възрастен човек трудно би минал. Преди малко разговаряхме с една жена, която мина тук. Каза, че мисията е почти невъзможна. Сега ще отидем да ви покажем и пред блока. Тротуара е заед от паркоместа, а съответно в така наречената зелена зона. Казвам така наречена, защото не е зелена зона, а е просто кална зона. Има пътека, която се образува от това, че хората минават, когато е сухо. Но в никакъв случай не е тротуар и няма нормално изградена от общината пътека, през която хората да минават спокойно и да не газят калта. Ето виждате част от ремонтирания тротуар, пешеходната пътека. Сега ще пресечем по нея заедно, за да ви покажа от другата страна. Ето виждате тук, дори липсата на бордюри. И виждате какво има. Някакви остатъци, камъни, кал, прахоляк и при първия дъжд тук става кал, която трудно би могла да се мине от детска количка, инвалидна количка или просто от пешеходец. И виждате от тук вече кривата част и излишно да ви показвам, че чак след 20 метра се появява някакъв що годе нормален тротуар. Сега ще ви покажа и пред самия блок какво е положението. Ето тук искам да ви покажа и пътечката, по която хората идват от другата спирка. Ето тук вече сме пред блока. Виждате, явно самите жители тук са на въпросния 248 блок са си направили нещо като бордюрче. Тук има няколко плочки. Ето тук е единия вход. Ето тук продължаваме надолу. Виждате, тук също има някакъв бордюр, но съответно се движим по не точно пътека, ами прашна такава. Виждате отпред паркинга. Ето тук стигаме до другия вход. И разбира се, продължаваме, виждате в далечината. Тук се отива към задната част на блока и към паркинга съответно. За това нещо има подаден сигнал към кмета на район Тракия, но както може да се досетите сами, реакцията е била кмета да погледне и да види ситуацията на Google Maps. Кмета дори не се е направил труда да дойде до тук. Оправданието, че няма пари, за мен е несъстоятелно. Не знам какво е вашето мнение, но за мен това е абсолютно несъстоятелно, защото при положение, че националната власт, общинската власт и районната власт е даже от една и съща партия, от ГЕРБ, не е нормално кмета да се оправдава с това, че не се отпускат пари и няма финансиране. Така че другото, най-малкото, което виждате тук и паркинга в състояние, най-малкото, което може да направи кмета на район Тракия, е да дойде на място, а не да гледа ситуацията в Google Maps. Това ми напомня на едни политици от Народното събрание, от управляващата доскоро коалиция на Продължаваме промяната Демократична България, които проверяваха информация в Google. Съжалявам, но това наистина не е нормално. Ако всичко това, което виждате, не го одобрявате, ако всичко това, което виждате, искате да бъде различно, ако искате Пловдив и България да не са в това състояние, ако искате Пловдив да бъде един модерен, удобен град за живеене, изберете Възраждане, за да има България.